Здравейте, скъпи слушатели! Вие сте с втората част на подкаста Среднощен експрес, а именно Говори за да те видя, с водещ аз, Яна Божанин. Днешният епизод ще бъде малко по-специален, тъй като съвсем скоро празнуваме 24 май, празникът на Кирил Методи, словото, културата и изобщо реших, че трябва да отделим един епизод за това. Първо, защото сме подкаст, който говори за култура. Второ, защото сме аудиоподкаст и смятам, че нашето основно изразно средство е словото. И не се сетих за по-подходящ човек от преподавател и топво какво по сценична реч в надфис. Това е доцент доктор Лора Мотишева, която отскоро е и декан на Факултета по сценични изкуства. Тя е също така актриса в трупата на театър София и автор на книгата Словесно действие в действие. Лора, здравей, благодаря ти, че прия поканата. Много дълга визитка си имам. Много се радвам да съм тук, Яна. И аз се радвам, че си тук. Ти празнуваш ли 24 май? Смяташ ли, че тези празници са важни че ги зачитат хората, продължават ли да ни носят нещо, или с времето сякаш малко по-назаден план остават честванията на такъв тип? Но... Празници, които са леко ретро за новото поколение, доколкото съм забелязала. Не знам, защо като усещане. Да, има усещане за празничност. Ако отвориш която и да е социална платформа, но активни действени прояви на празник на живо, няма кой знае колко. Заедно с това, тъй като съм и майка, децата, слава Богу, учителите продължават да се грижат, децата да се вълнуват на този ден. И имат много-много много събития, които правят техния ден празничен. 24 май за мен е празник по няколко линии. Едната е чисто професионална, разбира се, защото какъв друг ден, освен 11 май и 24 май, да празнувам словото, което ми е основна професионална насоченост. А заедно с това на 24 май много дълго време се дипломират студентите от нашата академия надпис Кръстю Сарафов и това е много специален ден. Тоест, по много линии в моя живот този ден е специален наистина и празничен. Наистина той се явява и нещо като дедлайн до 24 май живота и след 24 май вече започва да се прокрадва лято, почивка. Така че и в това отношение 24 май е чакам ден. Да, но и тая година се прокрадне лято, защото не го виждам много. Дай да видим първо да се прокрадне почивката. А, Или? по едно. Да. Добре. Искам да те попитам като човек, който има много голямо наблюдение върху младите поколения, които идват при теб. Основно веднага след училище. Повечето хора, които влизат в академията, са около 19 годишни. Първо, на какво ниво ти се струва образователната ни система и културата на хората, които идват в надфис? Искам твоя честен отговор. И после вече ще те питам и други неща. Така. Въпросът е много сложен, защото той е много компонентен като отговор. Заради много обстоятелства, аз разбирам някаква част от тях, разбирам навлизането на технологиите, разбирам изнасянето на комуникацията и на съществуването в социални платформи, а не на живо. Това води до няколко следствия, които не са. Може би съм вече от старата школа, но не са приятни за човешкия дух, човешката природа, човешкото развитие. А, като, например, а, ние вече, новите поколения, имат основни проблеми с това да се концентрират за повече от една минута, да задържат внимание и концентрация. Това естествено идва от режима на скролване, свичване, слайдване. А, и на нужда от а, такива много бързи, интензивни допаминови инжекции. А живота, човешкият живот и развитието на човешкия дух и обща култура изискват време и задълбочаване във всяка една от темите. Това младите поколения го нямат като рефлекс. Те го все повече го нямат, то не, е, не се е случило в живота им. Особено. Пак напомням на слушателите, очевидно ще си направите извода, че това за мен е важно. Съм майка и като такава наблюдавам и другите поколения, тези, които с. Хм, с вълнение, не знам от какъв характер, знам, че ще дойдат при нас в академията си след известен брой години. Та те вече нямат абсолютно никакви. Uh, сетива, никакви рефлекси, никакви умения, хайде, никакви е преувеличено, защото има майки като мен. Uh, по отношение на комуникация, на, на това да имаш време, да можеш да отделиш време да прочетеш не книга, да прочетеш една страница текст. Uh, и това води след себе си, разбира се, много негативи. Друг сериозен негатив, тъй като ще си говорим за 24 май за словото, е, че ам, децата новите поколения нямат основни навици, освен на писане на ръка нещо, което е много важно. Не за да имаш оценка по кръснопис, а за да можеш да тренираш фина моторика, за да можеш да съчетаваш различни. Ам, Полукълба в мозъка, за да можеш да развиваш мозъка си. Заедно с това те нямат и умения да. и нужда да общуват вербално, да говорят, да задвижват тази мускулатура, която оформя звук. Комуникацията се изнася в съобщения, в емотикони и естествено, че поколенията, които идват, няма как да могат да говорят дълго, да проследят една сложна мисъл, да изкажат една сложна мисъл, а да не говорим вече по отношение на това колко правилно могат да я кажат от гледна точка на сценична реч, техника на говора, правоговор. Дълъг отговор и това не е нищо в сравнение с каквото имам да кажа по темата. Добре, ти как се бориш това? И като преподавател, на какво се опитваш да ги научиш, какви методи прилагаш и като човек, защото предполагам и ти скролваш и ти ползваш телефона си, как усещаш ли това да ти влияе на теб и как се справяш с него? Да, влияе. Вли... То неминуемо влияе. Влияе на всеки човек. Аз самата а, си давам сметка, че например за мен писането на ръка вече е една много изтощ дейност, защото вече не е свойствено и за мен. А, то губи време, а времето е все по-ценно, защото трябва да се за кратък период от време някаква много повърхностна, винаги, а, информация. Какво правя аз? Аз чакам 24 май, а, защото след него идва надежда за почивка. Това е времето, в което аз, лятото, този период мога да си позволя да отделя, да чета книга, да прелиствам страници, да общувам без устройства, защото след 24 май, хайде, след юни, устройствата са вече ненужни в моя живот. Полагам усилия да не са ми нужни. А, но това е лично решение и. А, то е достатъчно мотивирано, но трябва непрекъснато да се домотивира човек да знае защо това е важно. Защо е важно да поддържаш и развиваш тези а, умения, които са ни дръпнали цивилизационно от, ако следваме Дарвин от маймуна към човек. Тоест, аз държа да продължа да се развивам като човек, а не да правя някакви стъпчици назад, защото. Технологичният прогрес а, съдържа в себе си дума да прогрес, но не съдържа човешки фактор прогресиращ в този смисъл. А нашата професия е с дух, култура, изкуство, все неща, които, на които технологията би трябвало да помага. Като преподавател, защото това е част от въпроса. Как се справям с тази ситуация? Ако трябва да си кажем истината, няма. Защото това е в крайна сметка е нова ситуация, цивилизационно е нова ситуация за всички ни. Нямаме учебници, помагала как да накараме някого да иска да говори, да иска да чете, да иска да отдели време за да помисли, да мисли по-сериозно, по-дълбоко и да намери повече информация по дадена тема от достоверни източници, правейки разлика между фалшива, повърхностна, видоизменена. Информация и м, адекватна. Даже не употребявам научна, академична или каквато и да било в този ред на мисли информация. Така че всеки преподавател, докато не се измисли система, а система ще се измисли, ако това се фиксира официално като наистина сериозен проблем. Имахме миналото лято. Излязоха резултатите а, от а, Пиза. Резултатите с тестовете за грамотност, функционална грамотност, в които България не е на. То нито една държава не е на някакво ниво адекватно. Тоест съвсем скоро, според мен, това ще се превърне в много сериозна тема в образованието начално, основно, средно висше образование, изобщо в развитието на на тази сфера, защото ние имаме нужда да измислим как и защо трябва да противостоим и докъде трябва да при... противостоим и докъде трябва да го приемем за новото нормално и да работим с него, защото това е друга гледна точка. Аз в този смисъл се явявам динозавър а, от тези поколения по наше време, какво беше. Нашето време няма да се върне. Ние трябва с тези млади хора да. Прави и те да продължат да правят изкуство. Т.е. трябва да се намери. Някак... някакъв метод, а, който и да ги държи достатъчно любопитни, защото да предизвикаш любопитство за дълго време, о, млад човек в момента е изключително сериозно предизвикателство, и не са много хората, които се справят трайно с това предизвикателство. Аз живея със самочувствието, че съм от от хората, които непрекъснато търсят как да мотивират а, студенти. Яна, ти можеш да кажеш нещо по този въпрос? Да, да. Същото и <в> обратното <също> можеш да кажеш глупости, Лора, не помниш ли? <също> а, болезни, но си ни мотивирала понякога. А, ти ме но попита пак как... мотивирани. Да, да, да. Ти ме попита как а, с а, бившия ректор на академията има, има една фраза, която даже не съм сигурна, че че е адекватно да споделям тук, но то е нещо, което в някаква форма ам, дава резултат. А, и то се, се, се помещава в фразата с благо и со малко кютек. Кютека в този ред на мисли е просто категорични изисквания. Ам, по отношение на това какво трябва да се свърши, кога трябва да се свърши, как трябва да се свърши, без да има компромиси с нито един от тези компоненти. Защото само с окротца и с облаго стигаме до някаква много, много недоразбрана, криворазбрана, даже не и думата демокрация, свобода, в която ако нямаш някакви ограничения, ако някой нещо не иска от теб в срокове и с критерии, се попада в едно безврение, едно общо теоретично приятно съществуване, но без резултати. Mm -hmm. Много дълго отговарям, нали? Не, не дълго и, и захвана много теми, които всъщност исках да продължа напред с тях, така че едно по едно ще ги разискаме. Като каза, последно, свобода, да, аз хващам за това. Друго нещо, което ми прави впечатление е тая въпрос на свобода на словото, която всъщност се е пропагандира още mm -hmm. много я има в днешно време. Също време, но все повече а, започваме да имаме разни ограничения, които така идват, може би, от западния свят. Затова какво е окей okay да кажеш към кого, как да се обърнеш и става едно нещо, в което трябва да се замислиш хиляда пъти преди да кажеш каквото иде също времено наблюдаваме как всякакви хора си изказват и социалните мрежи или имат подкасти и си казват мнението, поискано или не. Та да, интересно ми е по тая тема да порасъждаваме. Да. Значи, предлагам да направиш а, серия а, на подкаста, подкаст на подкаста на тази тема, защото това не може да, да е отговор в рамките на. На 5 минути, на 3 минути, а, а сега трябва за една да се опитам. Мога да споделя какво е моето една. мнение. Да, твоето мнение. А, и напомням, че това е моето мнение. А, да. Точно факта, че трябва това да го кажеш и вече го прави някак. Защото ако не е ясно. За много хора, много хора приемат мненията като факти. То там идва основния проблем. Това се нарича догматизъм, когато заявяваш своето мнение като факт, Австралия а, не съществува като континент, казвам аз и огромен процент хора са склонни да повярват без да се поинтересуват това дали е така или не. Просто защото ми се доверяват на мен, защото аз съм го написала най болдното защото аз съм го подчертала, или защото съм го казала в подкаста на Яна. И значи, що ме казано тук, то е истина. Моето лично мнение е, че Австралия като континент съществува а, и мисля, че имам някакви механизми, по които да докажа за себе си това, както литература и снимки, и сателити и всякакви такива неща. Обратното обаче, опитвам се някак си така интересно да присъствам в тази тема. А, от друга страна, хората, които са склонни да повярват, че Австралия не съществува, не търсят никакви доказателства за или против, за да формират своето мнение. И тук забележи, тук се връщаме малко на... към това, което казах. Липсва времето и усилието да разбереш дали нещо е истина, дали не е истина, дали твоето мнение, когато събереш тази информация, ще се промени или не. За нас вече е много лесно просто да казваме, че имаме мнение и то да е това, което най-много ни е харесало от нещата, които са попаднали до нас. По отношение на свободата на словото. Свободата е много отговорна работа. Свободата може да съществува като свобода само ако ти си наясна с отговорностите, които имаш и какво си направил, за да постигнеш, за да се пребориш за тази свобода? Свобода без ограничения няма и няма как да бъде оценена. Свободата, ако нямаш ограничения. Ние, казвам ние, за да не се дистанцирам толкова много от групи хора, за които говоря. Тълкуваме свободата като свободия. Имам право да правя всичко, нямам задължение към нищо, нямам отговорност към нищо, но имам право и изискване към абсолютно всичко. Това, заедно с а, културата, която достига по най- комерциалните канали а, и която е единствената, до която има достъп профила на средностатистическия средностатич... българин, Определя неговото самочувствие, че е признак на свобода, на свободомислие и на актуалност, адекватност, да кажеш каквото ти хрумне в момента на широката аудитория. А... И това да няма последствия, или да има много негативни последствия, за които не, не се интересуваш. Или всъщност го правиш за да предизвикаш такива. Аз съм от старото поколение, с Инстаграм не се занимавам. Имаме ли право тук да казваме тези неща? Добре, с Инстаграм не се занимавам особено. Тук има свобода Тоест, на слово. От Фейсбук поколението съм. А, и аз си да... Ах, колко теми за наведнъж захващам. <laughs> наскоро, наскоро а, пауза, зрители, скоба, смяна. Отварям нова подтема. Наскоро, Научавам за някаква покрай дъщеря ми, за някакъв а, интересен инфлуенсър, който има някакво специфично обращение към аудиторията си. Дъщеря ми го цитира. Аз какво правя? Аз искам да разбера любопитно ми, е. най-малкото като актриса, това може да е някаква характеристика, може да е нещо много сладко, което някъде е. да се случи, или пък с студентите в някои от работите. И аз искам да разбера кой е този човек, защото даже не разбрах а, мъж, жена или или като как се определя? Нищо това не разбрах от разказа на дъщеря ми. Тръгвам, хващам телефона, и естествено ще търся в платформи. Имам достатъчно въображение да измисля как да го намеря. Спрях се. Спрях се, и нищо не направих с моя телефон, защото си дадох сметка, че в момента в който аз потърся нещо по тази тема, съм обречена на 4 месеца след това, облъчване само на тази тема и го прехвърлих на студентите. <съща> така че... Ами защото те така или иначе са имали подобни търсения, няма да ги натовари. И, и... как го прехвърли? Казали... Казаха я да вижда в твоя телефон. <съща> Така че получих си информацията, без да ме, залива всякаква и то много често видоизменена или фейк информация по въпроса. Затваряш скобата и се връщаш. Затварям предполага. скобата и се връщам, да. Не знам, трябва няколко кафета и някакви други такива средства за концентрация да предупредиш началото на слушателите. Не могат да ми я чини, докато те слушат. Не, те могат. Могат. Ако могат. А, ако могат. Та връщаме се на голямата тема за свободата на словото. Тя е лична отговорност. долу горе с една дума, това е отговорът ми. Свободата на словото би следвало да е лична отговорност. И значи нашата грижа трябва. Нашата, казвам от името на преподавател, на човек, който все пак се грижи за израстване, за. Развитие на, на млади хора и на техния талант, мисъл. А, та, наша грижа е, тъй като свободата е лична отговорност, да се грижим хората, профила на хората да е по-адекватен, по-смислен, по-стойностен. Защото тогава техните собствени критерии ще определят какво е свобода на словото. И тя няма да се превръща в. в това, на което сме свидетели всички в момента. Аз а, съм на 43 години. Някаква част от живота ми а, мина и под една друга система, когато нямаше никаква свобода на никакво слово. А, не съм минала съзнателно в този период. След това, заради студенти, заради теми, с които съм се сблъсквала, това ме е вълнувало много. Ти също си работила по тези теми. А, имам ясен спомен. И ние исторически знаем какво значи да нямаш свобода на славото И мисля, че сега просто трябва да мине някакъв период, в който да. А, се насладим на пълната свобода на словото, за да може след това да влезем, да се урегулираме в някаква адекватна свобода, която всеки сам цени, грижи се и знае какво значи. Преминавам напред. Добре. Какво е мнението ти? Друга тема, която също се започна по-рано, но искам да доразвием. Да Точно за тези многобройни източници на информация, които често не са истински, къде е добре според теб да търсим информация, как да си проверяваме информацията и в това число бих добавила какво е мнението ти за аудиокнигите. Те плюс ли се развиват ли това, че много хора, които не четат, примерно, започнаха пък да слушат аудиокниги или по-скоро ни отдалечават от а, този тип концентрация, в която книгата е изцяло. Взела вниманието ти, а не слушаш книга, докато шофираш или правиш нещо друго. Ще започнат от аудиокнигите а, отзад напред. Аудиокнигите са за мен много интересна тема. Аз се опитах да се възпитам да слушам аудиокниги, защото поради липса на време за четене, наистина ми се струва съвсем а, логично и много полезно, докато правя нещо друго, да а, чета да слушам аудиокнига. Имам професионален проблем с това, защото книгите, на които попадам, винаги все някъде, все ще има някоя лъне в норма, някоя рнет в норма, някаква интонация, която не е адекватна в, според мен, и това, мен лично, ме изкарва от концентрация. Аз не мога да слушам а, текста и да, и да мисля за книгата, защото съм в режим преподавател по сенишна реч, а, който трябва да прави бележки. Така че, моят личен проблем с аудиокнигите е сериозен. А, въпреки това, опит и продължавам да опитвам, а, защото има много плюсове. Аз не мога да настоявам всички дружно да четат книги на хартиен носител и да зарежат всичко друго. Живот е толкова интензивен, толкова много изисквания има към времето, че просто няма как вече да, вече няма как да се случва това. Това вече е някаква такова винтидж, ретро, хоби. В такова се превръща. Имам много ползи мога да... Ползите ги знаят. Предполагам, че повечето слушатели на подкаста слушат активно. Много хора около мен, родителите на другите деца, т.е. долу горе, това е тази група възрастни, която активно познавам, защото един час общувам с млади хора, общувам с студенти основно. та те са хора, които са със сериозни професии, занимават се с бизнес в корпоративния свят, са, а, Техният режим на съществуване е с, обвързан с много аудиокниги. Те изчитат а, изключително голям обем аудиокниги, обсъждат ги непрекъснато и. И мен това първо ме кара да, да се респектирам от тях, защото успяват. Моите въпроси към това са. Доколко е задълбочена м информацията, доколко задълбочен е задълбочен процеса по. А, сега правя знак с къв... закавички с пръстите си. <laughs> а, процеса на четене, на освояване, на а, активиране на твоето собствено въображение при среща с книга и с автор. Струва ми се малко по-повърхностно, отколкото да си сам с книгата, по една основна причина. Когато слушаш аудиокнига, някой друг вече създава някакъв образ в главата ти след автора. Този някой друг е този, който чете гласа на този, който чете с неговото отношение. Няма как да няма. Няма, освен ако не възпитаме сири или нещо, някой да ги чете. И, а, то и това ще стане. И това да ще полага. стане. Страхувам се от този момент, защото човешката емоция м и всичките изразни средства не, не, не ми се струва възможно да бъде Дигитализирана по такъв начин. Та вече, както е с филмчетата, ти получаваш по някакъв начин готов образ. Ти си лишен от а, свободата сам да си го измислиш, сам да си го представиш, сам да работиш със своето въображение, което е истински ценното. А, при книги говоря за художествена литература. В книги, в които ти трябва налична информация, на ръчници, учебници, опитвала съм се и такива да чета в сторител, пак не мога, ама казах защо. А, там нещата, вероятно, са много по-лесни, много по-удобно е по такъв начин да възприемаш информация. Но хората около мен, тези, които четат, четат книги по този начин, нямат такива проблеми. Да, трудно са свикнали. А, трудно са свичнали от едното и другото, но те се чувстват изключително доволни, че могат докато мият чини да слушат книга, която иначе няма да прочитат. Те няма да стигнат до времето, в което да прочитат. Една моя позната изчете по този начин Толстой и Достоевски. И живее с идеята и самочувствието, че тя наистина ги е изчела. Може би това за нея наистина е много важно. В смисъл, от гледна точка, от нея на гледна точка, това е супер. Аз имам нали, своите. Леки задръжки по това как точно ги е изчела. Това е за аудиокнигите. Да. Другата да. беше за източниците на информация. Източниците на информация. Имаме грешки в системата още от образованието. Искам да си кажа сега тук. Искам Кавай. да си го кажа. Така. Ние, ние, имам предвид децата ни и голяма част от учителите, надявам се не е чак толкова голяма част от учителите, но имам наблюдение за някаква сериозна част от учителите, приемаме учебниците. Започвам от там, не случайно започвам от там. приема учебниците като а, конституция. Основен закон с единствена истина. Най-висшата институция. А, и ние се научаваме от училището, от образованието, началното от началното образование а, да вярваме безпрекословно ние сме задължени да вярваме безпрекословно на учебниците, които конкретното училище е избрало от всички налични учебници, на всички налични издателства. И колективите, така вече усещаш на къде а, бия. Тоест, ние имаме някакви навици, не вродени, но много бързо придобити, а, да вярваме на информация без да задаваме въпроси. На определени видове, типове информация да вярваме и да не задаваме въпроси. Заедно с това, тук идва вече функцията на учителите. А, някои от учителите не позволяват да им се задават въпроси различни от тези в учебниците, което отново води след себе си до един много интересен процес. От детска възраст ти някак си а, възпитаваш в себе си, че друго не може да е. А ако попиташ друго, ще има някакви последствия, негативни, например, за теб. Може да съм твърде крайна в момента. Реално, може би. Не, наистина има, има и учители, които дават свобода или пък казват, сега това в учебниците го пише така, но всъщност. А, тук вече е въпрос до, до фигура, до, до личност М -м. на учителя. Но това, особено в по-малките. Населени места, там където няма толкова голяма палитра на учители, образование, школи, курсове, родители в корпоративен свят, в малките селца в България, това е истински, истински факт. И значи ние си отглеждаме като общество едни хора, които още от е, детска възраст създават в себе си навици, че, видят ли нещо, на което някой каже, че това е така, Значи е така и ти не можеш да зададеш друг въпрос. И не можеш да полюопистваш дали е така или не е така. Това води до проблема, в който се... до някаква част от проблема, в който се намираме. Защото критериите ни за източници за адекватна информация са абсолютно спрямо от човека. А, нямаме уеднаквени критерии. Има между другото а, много сайтове, предимно на, на, на английски, съм попадала на български, не съм попадала на толкова много сайтове, които да се провери дали една а, информация е фейк или е истинска. Аз го правя редовно. И си задавам въпроса защо аз го правя редовно, а някой друг не го прави редовно. Той е до профил на човек. А, като казвам аз, а, имам предвид и много други хора но това обикновено за точно тези хора, които вече разполагат с информация, че трябва да получат адекватна информация по въпроса. До тези сайтове, до тези проверки не стига човек, който е склонен да повярва, че Австралия е континент, който не е съществува. И тук по-скоро въпрос е как тези хора да, да бъдат запознати, че има и друга гледна точка по принцип в живота. <риво> Любопитство. Че най-лесно, да, най-лесно и най-малко време отнема да повярваш на едно, на едно нещо. Само на едно нещо. Повече време отнема да се усъмниш, да провериш, да промениш мнение. Това отнема много повече време и е въпрос на вътрешна мотивация и на ангажираност. И може би въпрос на това да ни възпитават от деца в някакво критично мислене. А, тук пак исторически и цивилизационно ние локално имаме проблем с възпитанието на критическо мислене, защото такова е било потискано а, дълго време и и всъщност хората, които преподават хората, даже и, хайде аз бях дете, не съм чак а, не нося в себе си всичките тези навици, но а, ние в момента с, Имаме няколко поколения едновременно. Едното, което е живяло под забраната на критическо мислене, под заплахата и тайно, някои от тях тайно са имали такова мислене. Mm. Това поколение, голяма част от него, възпитава, обучава в критическо мислене следващите поколения. Как? Как? Ти как? Как, са, как са, са те възпитали? Кой те е възпитал? Как? Ти имаш ли критическо мислене? Мисля, че да. Как? Ами, защото съм забелязала, че родителите ми имат и съм гледала от тях. Не са ми казвали, има и критическо мислене. Просто съм забелязала как те се усъмняват, как те проверяват и интуитивно съм го взела. Точно това е което аз правя а, за трети път, мисля, че го казвам. С дъщеря си. Даже четвърти мисля. <сък> Лора е <И> майка. Със... <сък> <сък> Преди всичко. А, и със студентите си. А, се старая да го правя. Лоран, всеки се учи, а, особено тези поколения, от а, действен пример, не от теоретични постановки и разсъждения по въпроса. Трябва да го покажеш. Тоест, трябва да, да покажеш със твоите собствени действия а, какво значи критическо мислене на Яве? Не на ето ти книга, критическо мислене, че ти и мисли. Така не, не става. Дъщеря ми от първи клас знае, че ако ще прави проект, трябва да намери три достоверни източника и да ги цитира в проекта си. Кои са? От къде са? Това е тук вече е татуирано в... А, кръвта са ми го татуирала но тя непрекъснато е свидетел на, на мое любопитство. Аз го преувеличавам, за да, за да бъде тя по-любопитна, разбира се. Към всяка информация, която достигне а, до нас. Абсолютно а, битов пример давам. Лора се оплаква от комари. Някакво лято е. Лора се оплаква от комари. И от това, че няма... Какъв е смисъл да съществуват комари, на никого не помагат, на никаква природа, нищо не правят тези комари. Само ни хапят, а нас да ведем. много ни хапят комари. Водим този разговор и нормално е да си се пооплачам по-български, да си помрънкаме на тема комари и да сменим. И ето тук, тук идва примера, който аз давам. Аз казвам, добре, Лора, чакай да видим, то не може, щом съществува, сигурно има някаква причина да съществува комар. Не може да е просто наказание според религията, Божия или каквото и да е там. И започваме заедно с нея да търсим, караме да дава идеи къде да го намерим, какво да напишем в Google, за да намерим вярната информация. Читаем, а, това е глупост, виж го, това, даже и буквичките му, и адреса на сайта не е окей. Okay. И по този начин, с нея, малко по малко... Тя е свидетел на това какво е да формираш собствено мнение на база някаква информация и как да селектираш информация, защото нямаме учебници как да селектираме информация, достоверна или не. Мога да ти посоча много достоверни източници за това, че Австралия е континент, който не съществува. Ти се нарочвата евстралия. Австралия. Най-просто хванах един пример, и за да е ясно навсяка да го слагам само него. Не давам много примери, че ще се объркат всички и без това само глас, без... Ъ... Без... Визия. <с esemp> ти сложиме на корицата снимка с Австралия назад. <с <warm> <с <smoothie> не, тя не съществува. Какво ще слагаш? Добре, Лора, понеже имаме малко време те пращам към една последна тема, по-странична понеже споменах, споменахме няколко пъти активния живот, който живеем и многото неща, с които се занимаваш бидейки и майка а, сподели ми как си менажираш времето помагат ли ти взаимно това, че си и актриса, и преподавател и майка, пречат ли ти смяташ ли, че човек трябва да приоритизира и да се концентрира повече в едно нещо твоите разсъждения по тая тема да кажеш преди известно време имах много послушно построен отговор на този въпрос. Ако трябва сега. А аз трябва сега да. Дай непосредна. Да, а, ще ти кажа. Ден за ден оцелявам и се справям с задачите, които трябва спешно да се случат. Късмете, че професиите ми взаимно се допълват. Те а, се зареждат една друга. Творчески се зареждат една от друга. Едната ме поддържа за другата, другата ми дава а, някакви неща, които да приложа обратно в първата. И това е изключително, изключително важно, наистина, за, за оцеляването ми. Защото не ги тълкувам като две професии, а тълкувам ги като просто много повече ангажименти, но в е, едно направление. Сега, къд... Към това трябва да отговоря и за майка и декан. Едното е от по-давна, другото е съвсем отскоро. Майката съм я наместила. Майката си на наместила. Майката, майката съм я наместила. Откакто съм декан, дъщеря ми се намести в академията, така че тя идва вече а, в академията при мен. Реално е много... На теория е много сложно. Ако трябва да... Да дам отговор този днешен ден, който мина. Как успя да направиш тези неща? Аз не мога да ти кажа как съм успяла да ги направя, защото те изглеждат изключително много и изключително разнопосочни. Но! Успявам да ги направя. Значи, може. все още имам енергия. А, разбира се, тук важен и, и, и характера, и качествата, които човек има, защото аз. Имам и такива много бързи, рационални, организирани, э, организационни качества. Бързо мога да, да съобразявам, да реагирам. Не мога да живея без да реша проблема сега веднага, иначе просто не... На не... това такъв ми е характера. Така че вярвам, че на човек му се случва само единствено това, което той може да понесе. И щом на мен ми се случват тези неща, значи аз мога да ги поднасям. Щом не се случва някой друг, 15 професии наведнъж да има, значи той може друго, по-малко. Хубаво го казва, това ми харесва. Запомни го, защото като станеш родител, това ще е мантра. <laughs> да, да, мисля го. Добре, отиваме към финалния ми любим въпрос, който задавам на всичките си гости и който е свързан с заглавието и той говори за да те видя. Лора, ако притежаваш само словото, какво ще кажеш на хората за да те видят? Ще цитирам Валерия Петров. Супер, давай. Без мисъл няма смисъл. Благодаря ти за това интервю много ми беше приятно и много ми беше кратко. Значи, пак ще дойдеш със сигурност. Така и на нашите слушатели благодаря, че ни чухте. Честит празник, празнувайте словото. И така Лора е отговорна за гласа, който чувате вече. Не знам кой пореден епизод. Така че, ако имате забележки към нея, се обръщайте. Заповядайте. Мога да дам няколко адреса. Благодаря ти, Лора. Успех с всичко, с което се занимаваш. Благодаря. Успеха зависи от вас. Така е. Довиждане.